Едно от светите места в Гърция, не толкова познато у нас и подходящо за църковен туризъм, е манастирът на остров Егина. Изграден преди по-малко от век от свети Нектарий, тук чудесата са ежедневие. Светецът Чудотворец помага на раково болни, сърдечно страдащи, а също на болни от артрит и епилепсия. Едно от последните чудеса тук се е случило на рускиня, бременна и страдаща от тежка форма на рак с множество метастази. Дни наред се е молила на гроба на свети Нектарий. Няколко месеца по-късно от ракът е нямало и следа. Това е гробът на свети Нектарий от Егина. Всеки, който идва тук, се моли с добряно тяло и ухо към неговия гроб. С много вяра хората, които идват, чуват биенето на неговото сърце. Още при живе молитвите на свети Нектарий са били много силни. Остров Егина е бил безводен, но всяка вечер светецът се молил пред иконата на света Богородица, която му се явявала в съня. Не след дълго бликнало вода пред входа на църквата Света Тройца в манастира. На същото място днес се намира аязмото с чудотворна вода. Това е аязмото, което се намира в непосредствена близост до параклиса, който пази мощите на свети Нектарий. В разговора, който проведохме с майката игуменка на манастира, тя ни каза, че всеки, който е измолил изцеление от свети Нектарий и е пил от светената вода, именно това язмо се е излекувал. Свети Нектарий е бил роден в град Силиврия, днешна Тракия, през 1846 година с името Анастасиос Кефалас. Завършва теология в Атинския университет, след това дълги години преподава на различни места. Пенсиониран от преподавателска практика през 1908 година, свети Нектарий се оттегля на остров Егина, където основава манастир с храм Света Тройца. Строежа на манастира той участва рамо до рамо с строителите. Умира на 8 ноември 1920 година. 41 години по-късно е канонизиран за светец от Вселенската патриаршия с ден за честване 9 ноември.